Пророкът е адаптирано издание за деца, базирано на класическия трактат на Халил Джобран. Авторката на адаптацията Тайни Фишер е холандска писателка, която се е постарала да запази духа и смисъла на оригинала, но да го представи по упростен и забавен за младите читатели начин. Книгата съдържа 26 кратки глави, в които мадрецът Алмустафа разговаря с децата на измисления град Орфалес за различни теми, свързани с живота, любовта, смъртта, законите, свободата и други. Алмустафа дава своите съвети и наставления, които вдъхновяват и учат децата. Пророкът е интересен и полезен избор за детско четиво, тъй като предлага възможност за развитие на критичното мислене, етичните ценности и духовност. Книгата не е просто сборник от морални уроци, а и източник на красота, поезия и философия. Подходяща е за деца над 9 години. Може да бъде четена както самостоятелно, така и с родители или учители, за да се обсъдят и разберат по-добре посланията на Ал Мустафа.